Здравейте! Спектакълът 2 е новото попълнение в програмата на Народен театър Иван Вазов. Той разказва историята на две изключителни жени, Елисавета Багряна и Дора Габе, изкусно превъплатени от изящните Бойка Велкова, Мария Кавърджикова и Ева Тапавичарова. Двете нелегендарни български поетеси се оказват в принудително съжителство в дома на писателите в Хисар. Дали Дора Габе може да прости на Елисавета Багряна, дали Багряна ще признае таланта на Дора, колко мъже ги разделят, за кого никога няма да се разберат, кой ще отсъди коя е по-красива, коя е по-талантлива, коя е по-обичана, коя е способна на повече любов. Вярно ли е, че Две хубави очи на Яворов е посветено на Дора? Дали наистина Багряна е виновна за смъртта на Вапцаров? В какви отношения е била с бащата на Дилма Русев? Вярно ли е, че в двете поетеси е бил влюбен Нобеловият лауреат Незвал? Може ли само с думи да промениш съдбата си и дали двете невероятни жени ще се съгласят да отговорят на тези въпроси, гледайте в спектакъла 2. Елисавета Багряна и Дора Габе са героините на тази история, изтъкана от светли спомени и мрачни предчувствия, от противоборства и съперничество, от случили се и не случили се любови и от поезия, тъга и вяра. А за още новини от сферата на културата, четете сайта на Информа.